Здравейте в следващия епизод. Ето ни отново, където свършихме онзи скучен и малък епизод. Сега ще опитам да реванширам и мисля вече да си строим къщи някъде, защото колко епизода вече само се лутаме. И да. Така, дайте ако искате тук да си правя къщата. Айде, тук ще почваме. Тъмън до... Има и гора, има и зерце. И обаче нямаме дърво. Ще строя къща от обикновено дърво, за да... Да, знам, защото така повече ме кефи. Така, съберем още дърва. Така, 10. Ще има 43 и мисля, че ще не стигна за построяването на основата, само за основата. Айде, тук ще бъде. Няма да е много голямо, тъй като не знам, според мен няма смисъл да са големи, няма да... Само едно легло, печка, workbench и често на какво друго. Останаваме. Аз в времето ще разграждам на по-високи етажи. И тук ще пакнем на врата. Тук ще изчистим тревата. Така, тук и тук ще сложим. Тук ще сложим. Сега, ако обичаш, се пази. И започваме да строим по-нагоре. Това да строим. Надявам се да се чувам добре, защото в другите клипове съвсем не е така. Не знам, много тихо се чувам, може би говоря много тихо и затова този епизод ще се стремя да говоря малко по-силно, за да ме чувате. И ще около 8-10 минути ще спирам клипа. Чакам фиданка тук да я вземем, да сеем още по дървета. Вот тук има още. Добре, екстра. Ще събера един стак. Преработим дърво и надявам се да ми стигне за къщата, но не съмнявам малко това. Заедно сега няма да се лъжа. Така. Този епизод ще довършим къщата и вече в следващия, не знам, може би ще правя мина или ще търся мина. Не съм сигурен. Така че не знам какво ще стане в следващия епизод.
ще го измислим спокойно, няма се тревожите. Може да очаквате клипове на други игри, ако желаете, разбира се. Така, ще ми стигне ли за тавана? Не, още едно нагоре, защото не искам да се бия главата. Да, и ми се щупи брадата. Обаче, стъмнява ли се? Да, стъмнява се. Ще трябва да сложа леглото и да лягам да спа. Тук ще си го сложа и... мисля на миченци. Да, през това време ще направя още една брадва за камена, за да събираме по-бързо от там. Да. Ето и на следващата сутрин. Аз да, нормално игра, добре. Айде излез от вратата, ако обичаш. Хубаво е, че има гора тук. Ябълка, супер. Много ще дам, добре. Много ще направим външна градина. Ще направя по-добро, тъй като да знам, и ми харесва да с както искате да наречете. Чай, че цопна в езерчето. Мисля, че това дърво няма да ми стигне в мен. Тъй, че пак ще трябва да ходя до гората. Но няма проблеми, за никъде не бързаме. Да, няма да ми стигне. Тук ще сложа малко факли и пред къщата. Така, това ще отива до гората. Надявам се да ми е за последен път, защото ми се разходи повече. Ще взема повече дърва. Това е 20 дърва, мисля, че вече ще се нещата, че стаки 16 вече ще ни стигнат да се надяваме, защото наистина не вече да ходя до гората. Добре, това е готов. Сега само да се направя една лопата, за да стане по-бързо.
Така, завършваме плото и ще спираме епизода, защото мисля, че стана достатъчно дълъг, около 80 минути сигурно. Не знам, ако искате, може и повече време да го правя. Ще видим. Така, е тук вратата. Така. Опа, не тук вратата е. Не тук. Ето имаме за един чест. Е тук и ще си остава нещата. Всичко ще остава. Защото няма да има място. И ако не направя нов клип, надявам се да ви е харесало. Ако не направя нов клип, весела Коледа и честита Нова година. Довиждане!